Тя беше човекът, на когото звъняха в 3 сутринта. Когато нечий свят се сриваше, тя събираше парчетата. Слушаше чуждите болки, сякаш са нейни. Криеше своите, сякаш нямат значение. Имаше усмивка, която успокояваше бури, и очи, които никой не поглеждаше достатъчно дълго. Защото хората обичат силните, докато не разберат, че и те кървят. А тя се давеше тихо, като спасяваше всички други. Потъваше бавно под тежестта на чуждите сълзи. А никой не попита: а ти добре ли си? Свикна да бъде рамо, дом, спасение, но кой спасява момичето, което спасява всички? Имаше дни, в които едва дишаше, но пак казваше: няма проблем. Пак оставаше, пак прощаваше. И хората взимаха от светлината й, като че е безкрайна, без да виждат, че всяка усмивка й струва малко живот. А нощем плачеше без звук, за да не притеснява никого. Колко тъжно е да се чувстваш сам, дори когато всички те търсят. Тя не искаше много, само веднъж някой да остане и за нея. Докато се давеше тихо, докато лекуваше чуждите рани, всички я наричаха силна, защото не виждаха колко пъти се чупила сама. Тя носеше чуждите светове на гърба си, а нейният се разпадаше безшумно. И една вечер се умори. Не да обича, не да помага, а да бъде невидима. Тогава за първи път остави телефона да звъни. За първи път избра себе си и светът не свърши. Сега тя още спасява хора, но не на цената на собствената си душа. Научи, че и